И днес продължава издирването на Боян Петров в Хималаите. Съпругата на алпиниста Радостина Ненова съобщи във Фейсбук, че ще бъде насочен сателит, за да направи снимка на склона, където издирват алпиниста. България е помолила Китай да изпрати военен хеликоптер, който да се включи в спасителната акция, съобщи външният ни министър Екатерина Захариева след среща на премиера Бойко Борисов с китайския посланик у нас. Надяваме се военните да имат по-добра техника, която да може да лети над 6000 метра, обясни тя. Премиерът Бойко Борисов увери преди днешното правителствено заседание, че се полагат всички усилия за спасяването на алпиниста Боян Петров. Правителството е в непрекъсната комуникация с неговите близки и с властите в Непал и Китай. Борисов е разговарял с посланика на Китай, за да се подсигури трасе за хеликоптера, който ще се включи в спасителната операция по издирването на алпиниста ни. Вече има разрешение от китайската страна за излитане на хеликоптера. В акцията участват шестима професионални спасители, които продължават издирването под връх Шишапангма. В момента екипът се намира на около 6000 метра надморска височина, където изчаква подобряване на метеорологичните условия.